Варненските пожарникари станаха за четвърти пореден път шампиони по волейбол по време на републиканското първенство за служители на МВР, което се проведе миналата седмица край Варна. В надпреварата взеха участие 9 отбора от различни дирекции в Министерството. Повече за самото състезание ще научим от капитана на отбора, младши експерт Христо Христов, от неговите съотборници, старши инспектор Ивайло Билчев и младши инспектор Калоян Канев. За мен е чест и удоволствие да ги приветствам в студиото. Добро утро, господа! Христос воскресе първо! Четвърта поредна шампионска титла по волейбол. Какво можем да кажем в случая? Вие ли сте много добри или конкуренцията е слаба? Ами, може би има и от двете по-малко. Отбора така наша доста са подсили последните години. Влязаха много момчета, от които са играли волейбол. Започнали са да играят на много ранна възраст. И отбора така драстично се промени и съответно стана много силен. Другите дирекции също се опитват така да ни догонят един вид, но за сега една идея отстъпват определено и то затова и резултатът е такъв. Разкажете ни сега за това републиканско първенство, конкуренцията там, също кои отбори, как стигнахте до титлата? Ами, очакваше се да има конкуренция така от русенската колегия и от пловдивската, но вследствие се оказа, че ни сме с една класа може би на тях. И така нямахме проблеми въобще да спечелим титлата. Обикновено първите мачове може би са най-трудни, така докато се работим с влизане в турнира. Да, вече в турнира. Там насетне нямахме проблеми. Пък и нашия отбор е значително по-млад от останалите, така като играчи. И да, имаме трима сме, може би, играещи активно волейбол. Пожарникари. Той в Доброжен 07. Това е миналогодишният шампион. Миналогодишният шампион, да, Доброжен 07. Аз също играя само че в долната дивизия. И още едно момче, което го няма, още един колега. Той е в Черноморе Баск. И може би... Да, играе в Черноморе Баск. Да. И така, може би, ние сме ядрото и покрай нас останалите колеги, които са също момчета, които са играли волейбол. Някои от тях даже продължават да играят, само че по, нали, аматьорски лиги практикуват, да. Просто не са спрели. И това, което той каза, понеже отбора е млад и успяват все още и още да играят. Да. Няма значение на какво ниво, просто поддържат форма, играят. Това им помага доста и за работата, да си свършат работата добре. Инспектор Билчев, вашите впечатления така с спечелената титла? Еми, както се каза, за пореден път се доказахме на волейболния терен. Момчетата наистина бяха класа над противниците ни. Очакваше се наистина от Пловдив и от Русе някаква конкуренция, но просто те не им даваха шанс. Те ли са ви така най-големите конкуренти последните години? Русе и Пловдив? Пловдив събрани пак момчета, които са играли, даже има момчета, които са играли в чужбина. Имаш и две момчета до миналата година в тяхните редици, които са играли за младежките гарнитури на тяхната възраст. И така бяха доста така сериозен отбор, затова винаги тях сме слагали като главни конкуренти. Но има едно правило в момента, позволява да се обединят дирекции. Да кажем Русе, Габрово, още 3-4 дирекции позволява да се обединят в един отбор. Тази година го направиха Русе и затова и тях сложихме в графа конкуренция. Но така, превъзхождахме ги. Как се казва, обединението прави силата, обаче случая. Обаче в случая не стана, да. Да, от кога всъщност се занимавате специално с волейбола? Разбрахме, че сте играли професионално, иначе от кога се занимавате? Аз играя от около 16 години волейбол. Първо почнах в Черноморе, след това съм играл в Марек, след това в Русе, след това в Добрич. И така доста години практика имам вече. В България с отбора на Добрич имах късмета, имах шанса да спечеля всичко, което мога да спечели България. Миналата година шампион на България, по миналата купа за България спечелихме. Тази година играхме шампионска лига. Нали, с отбора на Добрич мога да кажа, че живях страхотни емоции на професионално ниво. Иначе, като цяло, така, Калоян също има доста успехи. Играл и той зад граница. Успя да изпита и това усещане, което аз не успях. Другите момчета са също Петър Милушев, който той спомена. Също е играл доста години на професионално ниво. Имал е
доста сериозни мачове, успехи и той. И затова, на това се дължи просто този добър отбор, който се получи в момента. Да. На този опит, който имаме с годините. Инспектор Каре? Ами, да, горе-долу това, което каза Христо, е така. Ние заедно сме израснали с него в школата на Черноморе. След това пак се засякахме в Добруджа 07. Специално, извинете, да прекъсна, специално аз, Калян и Милушев сме една възрастова група. Смисъл, ние заедно тръгнахме от Черноморе, играли сме по състезания заедно, сме ходили навсякъде. И в годините така се случи, че винаги сме събирали. Да, и сега отново, да. И сте добре сработали. Да. Това трио е просто уникално за всеки един от нас. Е случително... Усещането да играя с него и с Петър Милушев на игрището доста голямо спокойствие ми дава и увереност. Инспектор Билче, вие занимавали сте с волейбол? Аз на аматьорско ниво единствено, но покрай момчета така изпитваме радостта от победите, нали? Ние радваме се, че са в нашите редици, така в пожарната. Успява да ви заредя, да ви мотивират. То с такива момчета просто тук няма как. Естествено, първата титла беше така най-емоционална, защото никой не очакваше. Тогава нея година бяхме влязли аз и Петър Милушев сега само. Сега, нали, вече има много момчета, които са занимателно. И тогава никой не очакваше, защото Варна първо ставаха винаги последни. Те нямаха отбор. Така първата година беше най-изненадваща, емоционална, неочаквана. Нали? Първата титла, после вече сякаш е... Добре, какви са ви впечатлението всъщност от тези игри? Успяват ли по някакъв начин да сплотят колектива, тези първенства? Аз ли да кажа? Да. Значи, освен тези първенства, се прави национален отбор за МВР, който участва на европейско първенство. На 4 години се прави. Миналото европейско беше в Германия. Спечелихме го, станахме европейски шампиони. И т.е. на тези състезания, горе-долу всяка година са едни и същи хора, плюс-минус, нали, нови имена. Но после и националния отбор, пак сме заедно, тези хора, които идват на републиканското. И така като става едно като отбор, който постоянно се вижда, но играе за различен състав на, на републиканското, на европейското се обединяваме всички. И така доста приятели, контакти, емоции, които нас връзват и е радостно да се виждаме всяка година. Така че отговора определено е да. Това е и допълнителна мотивация, участвате на европейско първенство. Да, защитаваш световете на България, въобще. Това е мечтата на всеки спортист, все пак, да защитава световете на държавата си. Така, че... По този повод европейското е тази година в България, другия месец. Да. Къде? Във Варна. Във Варна ще бъде? Във Варна ще е, да. Във Варна ще е от 15, може би 18 май насъбират. Има един лагер малък, са предвидели около 10 дена и след това почва европейското една седмица. Ще го следим със сигурност европейското първенство. Коя зала ще си играят мачове? Ами за сега се чуват варианти само, нищо конкретно няма. Чува се за спортна зала и за комплекса до свободния университет под свободния. Точно се забравихме името, как се каже. Да. Спортпалас, да. Спортпалас, да. Националната база Спортпалас. Да, да. За тези две зали се говори, коя ще е точно конкретната, още май не е решено. Аз ви пожелавам успех наистина на това първенство. Инспектор Билчев, и вие да кажете всъщност, успяват ли по някакъв начин да сплотят колектива тези състезания? Игри? Разбира се, ние освен волейбол имаме и други състезания. Нали, момчетата участват и в тях, разбира се. Да, сплотяват колектива, учат ги. Те по принцип, щом са спортисти, са дисциплинирани. Нали, то това е, допълнително им помага и в работата, която по принцип професията, която са избрали. И в този ред на мисли аз да кажа, че ще имаме състезание по пожароположен спорт. Утре областното на Локомотив, а другия месец имаме републиканско. Където колегите пак ще бъдат гръбнака на нашия отбор. То няма просто. Те са спортисти, това е най-работата. Това е интересно наистина, областно. Ще има участници от Варна и от областта. Значи от областта Варна област. Да. Всички районни служби, които са на територията на Варна област, се прави вътрешно първенство. От тях се подбира, нали, най-добрите,
които са в индивидуалните дисциплини или в комплексните, и се прави отбор за област Варна, който участва на републиканското. Ако къде ще бъде републиканското? Пак тук във Варна, но пак на Локомотив. Всичко е във Варна. Всичко е във Варна. Така е, това е прекрасно наистина. Казахте, че има подобни първенства в останалите видове спорт. Какви видове спорт още се извивявате? Ами, ние пряко с него пожаропреложни и волейбола. А иначе има доста видове, наистина доста голям списък. Значи, мога ли само да кажа? Значи, успоредно с волейбола вървеше и поплуване за МВР, да, което беше също на Камчия. Там бяха, да, на плуване, там на базата. Отделно се прави за футбол, за баскетбол. Вече там е въпрос на организация. Тенис на маса, тенис на корт. Вече там е въпрос на организация. Спортната асоциация на МВР ги организирате, да, който има и така като нас. Изявени спортисти, волейболисти, участва, печели, който не може, просто за спорта. За спорта разбрахме, но как всъщност се запалихте по пожарникарската професия, с Петър Кане? Ами, аз съм най-младия пожарникар, така от тримата. Може би покрай моя съотборник и вече и колега, и къде ли не ми е дружка. Той първо влезе в пожарната. След това и въпросният Петър Милушев, който в момента го няма. И с тях двамата се засякахме в Добруджан на 7. И покрай тях аз разбирах какво е естеството на работа. И ми допадна много, защото за мен има много сходни неща с пожарната и волейбола. Отново сме заедно като отбор, което много ми хареса. И реших и така да пробвам, да видя, пък и това е да помагаш на хора. Да. Е една за мен е много хубава професия. Изключително достойно. Всъщност казахме, какво е общото между пожарната и волейбола? Има ли така допирни точки? Най-вече колектива. Аз в волейбола без колектив нямаш успехи. Той не е индивидуален спорт. Същото нещо и в пожарната. Ние винаги сме заедно някъде и трябва да си помагаме. И това най-много ми допада, нали, като естество на работа. И за мен това е едно от основните, не знам, ако може нещо да допълни. Така е, да. Ти с отбора прекарваш страшно много време. Даже често прекарваш повече време с отбора, колкото със семейството си. Да, ти като на семейство. Да. В пожарната е същото, макар че на всеки 4 дена, един ден се виждаме, по едно време стават толкова близки, нали, това, че трябва да разчиташ на колегата до тебе всеки един момент, някакси кара да се сближите много. И даже през свободното време доста често се виждаме, събираме се да обядваме. Ставате просто като на семейство и това са допирни точки, които спомена. Да можеш да разчиташ на колегата до тебе и да прекараш страшно много време с тях. Това обединява много. Вие как се запалихте по пожарникарската професия? Аз доста лесно се запалих, още бях малък. Когато баща ми беше пожарникар, прекарах страшно време в пожарната. Може би бях на 6-7 години, може и по-малък съм бил. Като се качвах по автомобили, исках да излизам с тях, те ми даваха, се ядосвах. Много време прекарвах пред тях наистина. Много, така, много интересно ми беше, като всяко дете, естествено, пожарна. И бях малък още като казах, че ще стана пожарникар 100%. И то времето не закъсня, това случва. Мечтите се сбъдват, както се казва, да. Това е доказателство. Инспектор Билче, вие как се запалихте, така звучи, нали, за пожарната? Ами, аз реших да кандидатствам, аз съм завършил Симеоново, но преди доста години, 96-та, миналия век. И така, полека-полека. Видя ми се хубава професия, помагаме на хората, сплотени сме. Както каза Христо, има много общо спорта. Там сме долу горе като едно семейство. Наистина е така, разчитаме винаги един на друг. Общо взето така. Хубавото е, че значи не се търсим само за работа определено. Тук става въпрос за всякакви битовизми, които може да си помогнем. Страшно много си помагаме в ежедневието. Всеки един колега, на който да му звънна за каквото и да било, дори да не е нещо свързано с работата. Просто на всеки мога да разчитам, че ще помогне. Няма значение за какво става въпрос. И това нещо много, много помага. Много. Това също показва сплотеност. Mm-hmm. Какво ви дава и какво ви взима пожарникарската професия? Инспектор Кане. Какво ми дава? Дава ми една отговорна и хубава работа.
най-вече. За сега нищо не ми е взела. Мога да кажа, че само ми е дала, да, как да го кажа, приятна работа за мен. На мен ми харесва естеството на работа и самата работа. И до сега съм изпитал само хубавите неща от нея. Нищо не ми е взела за сега. Само ми е дала нови приятели, познанства и отговорност. С по две думи. Тъй като времето ни притисне, Инспектор Вълчев. На мене нищо не ми е взела, искам да кажа. Харесвам професията. Даваме удовлетворение. И на двата полюса. Значи, има и негативни емоции, когато не успеем да помогнеш, когато направиш всичко възможно, нещата не се получат, защото го има при нас. Тогава, нали, изпитваш едно огорчение, като някъде и болка. И на другия полюс, когато успееш да помогнеш, да спасиш, тогава вече наистина чувството е страхотно. Няма по-хубаво това наистина да помогнеш. Аз ви благодаря за това гостуване. Желая ви още много успехи. Продължавате така да женете успехи както на спортното игрище, така и, разбира се, в професията, защото вашата е изключително достойна и отговорна професия. Да не поканите до година за пета. И за говорене титла, и за европейското първенство. Благодаря отново, желая ви успех.